Здравейте, това са бившите големи буди. Едната буда, най-голямата над 30 метра висока, град Бамен, Афганистан. Но тук е стигала будистката китайската цивилизация най-на запад. Знаете от историята, че 2001 година талибаните са ги взривили с танкове. Тези дупки, които виждате наоколо, не са от оръжие, това са пещери, където и в момента хората живеят. От другата страна са планините Хиндукуш. В момента има сняг там. Виждате снега, въпреки че още е октомври месец, то е от миналата година. Тук сме на 2600 метра морска височина. Това е по-голямата бивша статия на Буда. Това е вече жената Буда. Тя също е била разрушена през 2001 година от талибаните. Сега има някакъв процес по реставрация, но надали това ще се случи скоро. Така или иначе тези Буди са на може би над 1000 години. Както казах, тук е стигала будистката религия на практика на запад, централен Афганистан. Доста тъжна история, но това е в настоящето. Благодаря.